И здравейте, приятели! Днес ще направим реклама на моят канал в YouTube. Така, ето го и него. Той почти ми е отскоро, затова имам 4 абоната. Толкова малко. Така, тук имам 2, 4, 6, 8 видеа. Така, сега ще ви кажа, който не е гледал тези видеа, за какво се разказва. Тук ми идва новият комплект, клавиатура плюс слушалки, плюс мишка, плюс подложка. Тук с моят братовче Дидо правим водно предизвикателство. Тук Need for Speed играя състезание. Тук пак играя Need for Speed. Тук с моят приятел Пламен снимаме с шеп нещо предизвикателство. Тук забавление. Тук забавление за 2 и тук щурти. Тук на кой да къде слагам звездата, после си намирам подаръци по тълхата и така нататък. Така. Друго, какво да ви покажа, аз не знам. Така, ами нещо това да бъде за клипа и чао!